Започнахме предаването с това, че политическата седмица е решаваща. Днес президента Трума Радев и премьера Димитър Главчев ще имат нова среща на Дундуков 2, за да решат за рукалите в служебното правителство. А 49 то народно събрание се събира на последни три редовни заседания преди да излезе във вакансия. Да видим обобщението по тези теми от колегата Марияна Турманова и влизаме тук в разговор в студиото. Правният съветник на президента Крумзарков уточни, че Радев няма крайен срок, в който трябва да издаде указите, но не очаква да има забавяне. Президента заяви ясно, че очаква финалното решение на премиера Главчев утре. Президент също така много ясно подчертая, че това решение той да бъде и външен министр му се струва странно, така че утре ще видим от тяхния разговор какво крайна сметка е решил премиерът, негова е думата в момента и отговорността. Ако премиера е категоричен в своето решение, президента няма основание да бави е, указите. Според Зарков съвместяването на двата поста ще изправи Главчев пред сериозно предизвикателство. Много са предизвикателствата пред един премьер-министр. Не е лесно и на външен министр, който освен всичко друго има и пряка отговорност към организацията на изборите. Така че господин Главчев ще се наеме с много сериозна отговорност да се надяваме да е готов за нея. А отговорността за случващото се смята, че трябва да се търси в Народното събрание. Няма никакво съмнение, че отговорността за всичко случващо се е на трите партии, които гласуваха последните промени в Конституцията. Това са ГЕРБ, ППДБ и ДПС. Те я носят съответно собствената си тежест в сегашното Народно събрание. С остри критики срещу доскорочните партньори в управлението излезе и вице-президентът Илияна Йотова. До вчера управляваща не коалиция вече не е единна в интересите си, откъдето започнаха и престрелките. Темата коментира и лидерът на БСП Корнелия Нинова, която не одобри и второто предложение на Главчев за Министерството на външните работи, като заяви, че очаква председателя на парламента да насрочи за гласуване искания вод на недоверие срещу кабинета. Дали е Даниел Митов или е Главчев, това е Борисов все едно си назначаваме Борисов за, външен министр, защото и двамата са ярки лица на ГЕРБ. Тоест, ГЕРБ ще прави изборите в чужбина. Естествено, че не сме съгласни с това. Да се опитаме обаче да има един малко по спокоен политически наратив, който има връзка с законите на логиката, физиката и здравия разум. Много журналисти питат, а след изборите ще съберете ли пак? Тук е въпрос не е дори и на математика. Въпрос на разбиране и на философия. така, доцент Наталия Киселова е тук при нас. Знаете, конституционалист, добре познат на всички вас от всички нейни участия и нейната експертиза, която ни служи, за да се ориентираме в различни казуси. И сега се намираме в един такъв. Здравейте и добре дошли. Радвам се да Благодаря за поканата видя. и добър ден на зрителите. Какво очаквате, доцент Киселова? Ще се подпишат ли в крайна сметка тези укази или все още президентът може да реши, например, да не ги подписва? Миналата седмица разискахме какви ли не хипотези. Сега имаме втора среща. Според мен миналата седмица а, държавния глава не издаде указ, защото ако а, проследите как изглеждаше хронологията на деня, в който а, беше повдигнат въпроса за смяната първо на министра на външните работи. Изявлението на Борисов няколко часа по-късно къс формално критики да, И ако погледнем през очите на президента, а и такова впечатление се създаде, а, все едно Борисов сменя министра. И поради тая причина държавния глава, според мен, се противопостави мълчаливо, защото не искаше да изглежда, че все едно Борисов е този, който нарежда. Формално казахме, че отговорността за състава, респективно за рукади, и евентуално служебното правителство, ляга върху министра-председателя. А пък някой на лидер на политическо събрание казва, ще бъде друг министра на външните работи, преди въобще да има становище от страна на администрация на президента, преди формално да е поступило предложението и поради тая причина президента, така да се каже, отклони предложението за смяна на министра на външните работи. Тоест, към днешна дата, вече каквото са си изговорили, изговорили най-вероятно според вас президентът ще подпише указ. Възможно е, е укази. да станем свидетели в днешния ден, не за друга, защото е, той през цялото време се мъчи да се дистанцира и да прихвърли отговорността върху господин Главчев изцяло. И е, върху е, Народното събрание, което промени конституцията в този дух. Чухме в този дух изявленията и на Кромзарков, Зарков, и на вице-президента Иляна Йотова. Да уточним нещо друго, защото аз се замислих сега, като, като говорих. А, указ или укази? Два или един? За двете? Това е въпрос който? вече на технология. Как е направено предложението? Дали е за двамата министри едновременно? Или по-отделно? Или по-отделно, но това няма, никакво значение, да. никакво значение, освен хартията върху която ще бъдат а... А, обективирани решенията за смяна на министрите. Изключвате хипотеза, в която президентът продължава да, да иска повече обяснения и мотиви, а да настоява за външен министр, отделен от това главчев да съчетава два поста и на премьери на външен министр, защото това е новото 20, жаргонно казано. Тъй като господин Главчев каза, че а, няма план Б, да. поради тая причина предполагам, че а, той ще поеме формално върху себе си отговорността, а назначените двама заместник-министри, които според мен също са с спорна експертиза, но всички сме се фокусирали върху министъра, а, а, ще бъдат тези, които а, ще ръководят оперативно Министерство на външните работи. Защо се озовахме в тази ситуация и правилни ли са критиките на опонентите на доскорошното мнозинство в 49-я парламент, че те са сътворили тази каша, образно казано, заради промените в Конституцията. Един път тази домова книга с конкретните лице, измежду които може да избира президента за служебен премьер. Втори път заради самия служебен кабинет, опасенията за партийно влияние, пък ангажимент да се организират честни и прозрачни избори трети път безпредседентната ситуация вод на недоверие, който опозицията иска към служебен кабинет. Излишно е в момента да казваме, че и в а, вашето студио сме критикували не само аз, а и други а, колеги а, през а, изминалите месеци до края на декември, и малко след това, когато беше сезиран Конституционния съд, тези промени. В момента няма смисъл от това. Трябва да се види кое е онова, което ще ни даде възможност да влезем а, по един коректен, законосъобразен, съобразен начин в а, а, следващ цикъл на избори, който беше насрочен и да се търси а, зранцето разум. За съжаление, а, всяка една от парламентарните групи а, с наближаване на изборите ще използва промените. Или да ги прехвърли като отговорност на други, или през цялото време ще поддържат, че колкото и да са глупави, нецелесообразни или неправилни, те са в резултат на това, че недобросъвестно се прилагат. Има и трета група парламентарни групи, които пък се възползват от промените, за да влязат екзотично, както вие казахте, с вот на недоверие. Какво трябва да се направи? А, на първо място господин Главчев трябва да си даде сметка, че каквото е можел да консумира с промените, днес те приключват. И че няма да има други възможности, разбира се, при нормално стичане на обстоятелствата. Някой министр му възрази и той вече да, да търси повод да го сменя, защото той не име началник в този смисъл на думата, какъвто е а, при парламентарно правителство. На следващо място, въпроса с организацията на изборите и непрекъсваемостта на Народното събрание могат да ни създадат доста а, интересни ситуации. Вие казахте редовни заседания до края на седмицата, но това не пречи в следващите да има извънредни. Има такава опция да свикват извънредно заседание. Разбира се. Заседание. А, ако попитате народните представители за какво им беше тая непрекъсваемост на дейността, за какво им беше а, този списък от а, кандидат а, министър председатели а, трудно ще мога да ви обяснят. И а, в резултат на това м тази невъзможност а, нормите да се приложат по един разумен начин а, ще се пренесе върху абсолютно всички конституционни промени. И това ще се отрази всъщност на ОНЕЗИ, заради които започна според мен. Сега. Ограничаване на главния да. прокурор, ограничаване правомощията на прокуратурата извън наказателния процес и разделенето на съвета на два отделни органа. Прокурорски и съдийски. Така че всъщност, според мен, далечната цел. И е тази... прокурорския се избира, шест чления състав се избира от парламент. Прокурори. Да, да. да. И, и всъщност тези промени, които бяха в основата, сега ще пострадат. Нали, отделен въпрос е дали и те са правилни и дали са конституционно съобразни, но всичко се гледа в купон. Щом едната промяна не става, значи всичките не стават, което е грешно, но за съжаление критиците а, тръгнаха натам. Сега, понеже споменахте парламента, предстоящите заседания, искам да ви попитам, верни ли са тези заглавия, които прочетохме след решението на парламента и промените в правилника за работата на Народното събрание, че са в разрез с Конституцията. Народното събрание е излиза във вакансия преди изборите. В последно Време е обичайна практика на доскорошните партньори в управлението ГЕРБ, СДС, ППДБ и ДПС да използват всеки случай, който противоречи на интересите им, за да правят законодателни изменения, пишат колегите от сега. Това често е в разрез с конституционните промени, които те самите в, прокараха в края на миналата година. Доказателство за това е и на ремонта на парламентарния правилник, според който няма да се провеждат заседания и комисии по време на предизборната кампания. Официално парламентът излиза във вакансия от 8 май, но на практика е по-рано заради великденските почивни дни. Освен това беше решено по време на вакансията главният секретар на Народното събрание да поеме административните функции на председателя Росен Желясков. Има ли тук наистина в това решение е разрез с Конституцията? В а, последната част, която прочетахте, да, защото главният секретар а, беше а, предвидено тогава, когато е разпуснато събранието до момента в който се свика. И няма председател. Сега Народното събрание има председател и. Но а, той отговорността... участва в кампания за назначаване. Отговорността е негова и за мен в тази си част промените са а, противоконституционни. Сега по отношение на другите, че излиза във вакансия задължително, а, това можеше и да не бъде записано в правилника и а, с едно решение а, конституционният текст допуска, да се вземе решение извън а, регламентираните вакансии, че може да бъде във вакансия. Така че това а, може следващ парламент да реши по друг начин да, да подходи и, съж... и беше излишно. И по отношение на нещо трето, което всъщност подбуди да се а, премине към промени в правилника, това прословото въпрос, че а колко заплати ще вземат? народните да. представители, защото а, в един момент се оказа, че могат да взимат двойни заплати. Такива битовизми а, на фона на сериозната политическа криза, в която, в която сме изпаднали, ми се стори а, доста елементарна, но явно а, това е нивото. Всъщност, стремежа беше да се а, каже, че а, народните представители в новоизбраното Народно събрание, което ще изберем на 9 юни, ще взимат възнаграждение от момента на клетвата. Всъщност оттам тръгна идеята за промяна в правилника. Защото застъпването на двата мандата води до това в изборния ден а, да бъдат избрани в 50 ия парламент, а ще започне да. Той ще прекрати мандата си 49-то в мига, в който положат клетва новоизбраните. И така и депутат от 49-ти или... парламент и същевременно избран да. за 50-тия парламент ще получава две заплати по над 5000 лева. Общо около 11 000 лева бяха изчислили Това колеги. са за две седмици, да. но въпросът дали трябва от изборния ден или от деня на, на клетвата да получаваш възнаграждение а, беше въпрос, който а, беше повдигнат а, в а, дебатите в Комисията по конституционни въпроси но тогава стремежа нали, на всяка цена да уредим непрекъсваемостта беше подминат и той сега ги застига отново. Ще ги застигне и в 50-то народно събрание, когато част от действащите ще бъдат избрани. Разбира се, Конституционният съд ще се произнесе дали това застъпване е конституционно съобразно с оглед на принципа за разделение на властите между учредителна и учредени власти, но този битовизъм а, допълнително отвръщава хората да не а, а, отидат а, да гласуват. И още нещо. А, права но не ли е това най Въпросът е какво правим с ако народните представители, обявени за избрани в 50-тия, решат да го свикат преди президента. Ей така, но защото. Това е възможно не? По принцип не, ама и той вод на недоверие до миналата седмица. Към учихме, кабинет не беше студентите, възможно. че не е възможно, но след като е внесен Може. А, нали, противно на законите на, на физиката и на химията. Тоест да, да не според е тези промени в Конституцията с възможността да свикват извънредни заседания, нищо, че се разпуснали заради предизборната кампания. Че са във вакансия. И във вакансия, да. А, те могат да се свикат извънредно заседание преди и президента да свикат. <към> <към> да не дава Господ, но един такъв а, а, неприятен случай, като случая е Дебора в а, Стара О, Дъно, Загора. О, да не се случва повече. Казвам, по да не се случва, но нещо такова. Малък инцидент, който при събралото се напрежение да подпали искра. И да предизвика а, политически Инициатива пожар. Инициатива за законодателни промени. Така че а, да надявам се да няма такива изпълнения, но не са изключени. На финала сме на нашия разговор. Права ли опозицията ми, кажете? Не ви вкарвам в никакъв случай в политическа дискусия. М, любопитно ми е обаче, имат ли резон аргументите на опозицията в парламента за това, че с тези конституционни промени ППДБ са бетонирали властта в ръцете на ГЕРБ и ДПС? Не мисля, че думата е бетонирани, а по-скоро реставрация, защото през а, а, правителството на господин Главчев виждаме възстановяване или връщане на позабравени а, политически и не толкова политически а, фигури на ключови за държавното управление места. И отлагането във времето на. изключвам а, рукадите в съдебната власт, но във всички останали сфери а, можеха да започнат промените. И за мен и до днес е не, въз... не мога да си обясня, а и не чухме а, логични аргументи, защо настояваха две трети да бъде мнозинството, с което се избират органите, които Народното събрание а, има задължение да формира. Извън Комисията за противодействие на корупцията, но те и нея не успяха да формират и сега ако... А, така решат да го направят в последните дни от а, живота на това Народно събрание. А, вероятността, продължаваме промената демократична България, да гледат отстрани е много голяма. Благодаря ви, доцент Киселова. Бави ли се Конституционния съд в този ред на мисли да се произнесе за тези Миналата промени? Миналата седмица изтече срока, в който а, можеха м поканени страни и специалисти по право от практиката и теорията да, да дадат становища. Дали са част от колегите. Аз не мога да да кажа към кой момент ще започне гледането, но много вероятно е да стане след изборите оповестяването на решението най-рано. Благодаря ви, доцент Киселова, още веднъж за този разговор. Доцент Наталия Киселова в студиото на Твоя ден. Новините сега, уважаеми зрители.